магистри в системата за пръстовите отпечатъци и извилопашка в спешния център на университетската многопрофилна болница за активно лечение професор доктор Стоян Киркович. Без въведените през ноември идентификатори хоспитализирането е невъзможно. Колко време чакате да направите своя отпечатък? Половин час нагоре. Отпечатъка не трябва за приемане на болница. Близо час. Дадоха някакво кратко обяснение, че трябва да спре тук. Не е нормално. Точно това се коментираха, че не е нормално. Има и друг начин, след като си имат проблеми. Част от чакащите споделиха, че това не е първи случай и се надява да бъдат взети мерки, а също и да се осигурят необходимите условия. Местата за сядане около въпросното гише са едва две, а за по-голямата част от хората, наредени на опашката, е физически невъзможно да стоят прави дълго време.